На какво мирише тук, Чичо Гаджет? Як! Нарича се закуска, Пени. Научих много за храненето, докато бях в космическия център. Те казваха, че закуската е най-важното ядене за деня. Тя покачва общото ниво на енергията и спомага за по-доброто здраве. Употребата на различни храни създава навика да се закусва. О, не! Грейпфрутът изгоря! Каква е тази миризма? Нарича се закуска, Пени. Научих много за храненето в космическия център. Закуската е най-важното хранене за деня. Увеличава притока на енергия, а това е здравословно. Разнообразието насърчава хората да закусват. О, не! Грейпфрутът е изгорял. Каква е тази миризма, Чичо? Гнус! Това се нарича закуска. В космодрума научих много за правилното хранене. Закуската е най-важното хранене за деня. Увеличава енергията и подобрява здравето. Употребата на различни храни превръща закуската в навик. О, не! Грейпфрутът гори!